Здравейте, хора! Аз съм Елина. Днес ще правим какво видео? Едно видео, където показваме как може да се направи страхотен червил като това. Така. За това ви трябва гланц и моля ви, преди това си сложете гланц. После маркер. Така. След отваряте си гланца, слагате си и достатъчно пластове, за да не може маркера да ви нарани устните. Такъв маркер. Какъвто цвят имате маркер. И може да стане. Окей, да. Масто нещо. Такъв маркер. Такъв маркер и нанасяте колкото слоя искате върху устите ви и готов е перфектният ви перфектното ви червило и то е такова розово. Пасва си с устните, не се личи, че имате червило или нещо такова. И това беше. Хваниш ми окото. Хваниш ми този видео. Така, аз ще ви покажа друг метод, който не е за това. Ето, просто взимате обикновено тампонче за лак и го оставите много дълго в една някаква кутийка. Там ще се изне, може да го ползвате просто за устните си, хора. Лесно. И вкусно. Няма на нищо вкус. Как ist keine Geschenk? Weil du hast gesagt, wir alle ein Video machen. Und was passiert? Nur die und du haben sich gefotos. И да, хора. Чао! Jetzt gut sehen. Echt? Wieso denn? Wegen der Kamera. Oh, so.